Аз не знам дали е добра тактика, колкото и да са абстрактни в момента социологическите проучвания, най-вероятно и по наши проучвания, които правим в щаба, така основните претенденти за спечелване на изборите ще бъдем двамата с опонента ми от ГЕРБ. Защото обиколките ми в страната и срещите ми са страшно много хора, от две години не съм правил така масивно това нещо. Преди две години, когато бяха изборите за Европейски парламент, отново водих национална кампания и пътува страшно много. Страхотна промяна има в страната. Страхотна промяна в сравнение с преди две години. Хората си дават сметка, тогава имаше надежда, имаше така ентусиазъм. Казваха, бе тук ГЕРБ решителност, ще дойде, ще внесе някои изменения, ще реши проблеми. Днес има пълно обезкуражаване на политиката на ГЕРБ. Първо. Хората за пореден път разбраха, че се излъгаха. И второ, има огромен страх. Страх от непосредственото бъдеще, страх от ГЕРБ, включително страх от манипулация. Мен не ме е страх нито от ГЕРБ, нито от манипулация. Но, честно да ви кажа, срамно ми е, че държавата, нашата държава, в 21 век кани международни наблюдатели, които да следят дали са честни изборите. Е, адски неудобно е това нещо. България е единствената държава, член на Европейския съюз, която в Съвета на Европа има все още мониторинг. Един украински депутат пише годишни доклади как се е развила демокрацията в България. Неудобно ми е, че сме единствени в това отношение. Но опасенията не идват от въздуха. Опасенията идват от цялата политика на ГЕРБ. Вижте как назначиха окръжните, общинските избирателни комисии, как сега назначават секционните. Навсякъде, където успеят на огромни места да има мнозинство от ГЕРБ. Защо? Това са избори, които всеки трябва да има достъп. Избирателния кодекс забраниха на неправителствени организации да наблюдават изборите. Защо? Какво пречи да наблюдават изборите на правителствени организации? Става в цял свят. Държавата, която стана известна с полицейщината си и с слабите резултати, действително провала в вътрешната сигурност, си назначава министъра на вътрешните работи за ръководител на предизборния съчок. Не спряха, откакто го обявиха, не спряха да ме питат колегите ми в Европейския парламент, възможно ли е това. Възможно е. Ето такива сигнали даваме ние. От тук нататък аз мисля, че трябва много да се внимава действително. Не взимаме никакво подробности по избирателния кодекс, които също навяват съмнение за така отваряне на врата за трудни избори за хората. От тук нататък ние трябва да гарантираме, че тези избори ще бъдат честни. Няма по-голямо престъпление от това някой да подменя вота на българския гражданин. Просто няма такова по-голямо престъпление. И ако всички механизми ще използваме, не трябва да ги подценявате. Включително съм водил вече разговори с част от останалите кандидати да обединим усилията си в избирателните комисии и да има достатъчно прозрачност и честност, включително и при провеждане на кампанията. Така че всичко, което има възможност, ние ще го направим, но знаците, които даваше ГЕРБ, опитите за служебна победа, за притискане на кандидати, за кметове, за служебни решения и така нататък, навяват, че те нямат аргументите да се явят на тези избори с аргументи, а имат държавни апарат и се опитват да злоупотребяват. Гоце Делчевско последно ми казаха, че са назначили нови ръководители в горската администрация, които казвали на хората дърва за зимата, като видим резултатите от изборите. Е, точно заради това хората ще се мотивират да излязат да гласуват против ГЕРБ. За този въпрос се дава възможността още един въпрос да задам, тъй като споменахте дипломатическата служба, с която вие бяхте свързани неотдавна, като външен министър. Може би колеги са ви питали, но все пак какъв е ангажиментът ви пред избирателите? Ще продължите ли същата политика на господин Първанов по отношение на посланиците, обявени от Комисията по досиетата, за връзки с бившата държавна сигурност, особено в контекста на това, че парламентът прегласува неговото вето на промените в закона за дипломатическата служба, т.е. ще продължите ли, ако бъдете избран, да не подписвате указа за тяхното
бъдещето, съответно, спрямо този закон, това ще бъде вашето. Първо, ако ми позволите, ще се опитам малко да коригирам информацията, която имате. Президента не подписва укази, защото няма нови предложения. Нормално е, когато една държава, такава е практиката, когато една държава приключва мандата на посланника си в друга държава, тя даже малко преди това да обяви кой е следващия. Просто това е международната практика. А в момента, доколкото на мен ми е известно, правителството е предложило единствено отзоваване и нито един, мисля, че 3-4 изключения има и заминаха посланици, нито едно от останалите места нови предложения за назначение. А вие си представяте, между другото изтичат мандатите на доста посланици, нормално те да се върнат по каквато и да било, ако не по друга причина, то заради изтичане на мандата. Само, че си представяте с над 40 държави, какво означава България да си върне посланника без да назначи нов. Това означава полуобявяване на замразяване на отношенията с тези страни. Така че въпросът с смяната на посланиците, включително и такива, които са в този списък по закона или които им изтича мандата, е свързан с спазването на нормални процедури. И това са процедурата да бъде предложен нов посланник. Президента ви, аз бях министър и имам същия опит, президента винаги да подписваше двата указа едновременно. Това е практика и тази практика важи и днес. За съдбата на закона, доколкото ми е известно, закона ще отиде в Конституционния съд. Аз не един път съм изразявал мнението си по отношение на него, то е непроменено. Ще изчакам да видя какво ще реши Конституционния съд за него. Мисля, че отговорихме на доста въпроси, да си оставим и за друг път. Много ви благодаря, приятен ден. Thank you.